Какво искам аз? Какво ли ми липсва? Да вярвам в някой или каквото и да е. Какво искам аз? Какво ли ми липсва? Да вярвам в някой или каквото и да е. Без мене! Тялото ми не съществува, остана само душа. Защо продължавам, защо не се предавам, мразя тези защо. Защо продължавам, защо не се предавам, мразя тези защо. Този път без мен!